Здравейте, момичета и момчета. Ние ще направим една реклама на новия ми канал Star Gamers. Нали, сега ще снимам нищо, там ще го рекламирам само. Ще качвам клипчета на различни игри. Там цъкам с синя верчета, нали, ако искате да игра някаква игра, там ми пишете да се изтегля, ама да е мултиплеер или и сингъл става също, ма по-хубаво да е мултиплеер. Нали, там ми казвайте вашите, но як се облъснах, вашите желания. Съм играл сам под 2 месеца. Чакай, какво е то стане? И да, нали, като имам още какво да оправям по канала. Ама да. Нали, абонирайте се, че качвам клипчета на игри. Там на Battlefield, сам, WoW. Мога да правя видео level up на WoW. Я знам, друго. Се ще го убият и копеле. Я знам. Да е бат. Ела тук, Те ми лагва, бе. Гледа, майка ти ще иба. Да. Там абонирайте се, ще рекламирам на един приятел това канала, ако си се абонирате за него. Пълна откачалка е, да знаете, Venetar Gaming, ако не се лъжа, или Venetars Gaming. Ако скачи го търсите. И той прави клипове с мене. Нали там... Да е бабе, забрал съм как да дрифтя, бе. Нали там... Му пишете, на него му пращайте игри, такива глупости. Общо взето е всичко. Сега той покрай той даскал, няма много време да играе. То с клип колко време стана, бе. Майко, забрал съм да дръвча. Леве, чик! Майко, не знам с кога не съм играл сам. Чай си покажа количе. Ето е колата, е. Мустангче. Много бързо. 30 км в час. Много гадно завива. Добре, защо така ми лагва, майка ти да еба? И да, абонирайте се там. Каквото скати правите. Да еба майка му, за те ми лагва, бе. От 100 клип не знам колко време стана. Чао.